4, 6 и 8 оси, вагони теглят и товари носят. Червени, зелени, кафяви и сини. Те работни са локомотиви. Всеки своя роля има. В Тидмът са незаменими. Пътуват те на Длъж и Шир. Томас и приятели. Томас, той е хитър влак. Джеймс, суетене, но веселяк. Пърси носи Николети. Гордън е като комета. По график Емили пътува. Хенри свирката надува. Едуард в нужда той приятел е. Тоби пък квадратен е. С 2, 4, 6 и 8 оси вагони теглят и товари носят. Червени, зелени, кафяви и сини. Те работни са локомотиви. Всеки своя роля има. В Тидмът са незаменими. Пътуват те на Длъж и Шир. Томас и приятели. Ролите озвучиха артистите Златина Тасева, Петя Баджиева, Георги Стоянов, Цанко Тасев. Преводач Пламен Озунов. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Мария Ангелова. Студио Медиа Линк.